Здравейте, здравейте. Аз съм най-доброто. Айде. Имам идея, където ще изкарам още повече емералди. И ми трябваше само 3 ще вземам. Познайте какво ще правя. Оп, една част е готова. Така, готови сме. За емералдите. Сигурно много от вас вече са се досетили, но ако не сте, забравихме името и от него ще таковаме вилджерите и те ще ми дадат такова емералди. Сега ти лошичко, ти нямаш да имаш работа. Ти ще си лош. Ти си бездомен. Не, ти няма да си такъв. Какъв си ти, бяга. Направо, ей така ще направя. Ето го. Брат, къде си, ва? Не, ти няма да си рибар. Не, чай, що ще предстои? Ето, ти си добро момче. Тя трябва само да те въключвам. Не, няма да те въключвам. Ето, пръчки. Така, да. Аз имам много дърво. Така. Добре, ти ще дам. Дай ще. Така. Къде е дървото? Така, най-приятното време от деня. Да чакаш да стане готово. Не може ли както в Bedrock идиш на проза, натиснеш едно копче и всичко да ти е готово. Ние тук чакаме половин час. NG, не start, no problem, 5 minutes. Хайде още малко. 4. Само имам още един стак. Да спра да си стана някъм, защото имаме работа. Така. Къде си, бе? Брат ми, здравей. Айде да ти крадем. Тако. Кажи често не ми достига дървото. Къде не ми достига, бе? Къде не ми достига? Има етапите ли с мене? Не. Ето, емералден блок. Така. Оп. Трябва да се направи тако за книги. Ама трябва да го заградя. Защото той ми избяга сега. Тук паприка ще прави. Айде, давай, готово. Айде, отивам да му крадя емералдите. Хайде. Не. Верно ли бе? 16, оп. Айде! Колко емералди има? Емералди. Знаеш какво? Направо се направя блокове. И сега е момента да разбере... 9. Добре. По-добре отколко да нямаме емералди. Да. Така, вземаме си и това и... Так, толкова. Да, дърво. Бе! Няма станете. Батко, дай някакъв свободен вилджър.
Това е най-хубавото и най-бавно нещо на земята. Стани! Абе, бягай, бе! Не, бягай. Сега ще станеш такъв. Аре, стани! Може да тук горе. Така! Дай книжка. Дай ми, примерно. Или Форчан. Брат, какъв си такъв, бе? Тъпси. Дупци. Брат, дай леза детето, къде? Дай книжка. Аре, бързо, ела, бе. Убивам те, направо хедшот ти правя. Хайде, заставай тука. Какъв сега? Какво искаш? Какво е? Аре? Ела! Тука! Какво искаш? Ако не ми дадеш някаква книга... Да. Не, чакай, не! Влез! Хайде! Сега само трябва да ми дадеш хубаво нещо. Да. Не, ти стоиш тука. Добре, така. Дай книга. Аре, дай книга. Каква е? Дай нещо хубаво. Да. Аз не мога да натисна. Не. Аре, бе. Дай хубаво нещо. Уявай. Не. Или лутинг. Не! Влез! Куче, влез. Ще да снимам като куче. Дипстрайдер. Кой му трябва Дипстрайдер, бе? Малко удари беди. Ай, сега ми дай Минник. Минник е това. Харесване. Къде си, батко? Хода, дай Минник. Еха! Добре, на който. Дай ми нещо хубаво. Аре, стига бяга. Хайде, бе. Брат. Брат, не може да се качиш ли, бе? Ако беше дал една хубава книжка, бих ти дал. Бих ти помогнал, ама... Глупав, да. Не мога да се качиш. Брат ми, ставай. Аз там спа. Абе, ставай, бе! И те питам, искаш ли, или искаш? Щом съм ти казал да ставаш, ти веднагически ставаш. Така, да, не! Не. Какви сте ви, бе? На война сме. Колко сеща да ме наплюш ли? Няма да се получи. Нещо хубаво. Да! Хайде, няма да вързаш. Значи ти иначе какво даваш? Какво даваш? Бягай! Те букуци. Дай хубаво нищо. Пънч. Какой ти е пънч?
Какво ваниш? Ваниш. Чай. Ваниш. Не! Не бягай, братко. Какви са тези неща, бе? Само тако ми да аз книгите си се опрастях. Аре, бе! Няма да е хубаво нещо. Аз само по емералдите гледам. О, брат, какви са тези неща, бе? Форчан едно! Аз съм много 18 диаманта. 18 по 3, така 54. Имам 54 и 3 книги. Това е една оферта. Хайде, бяга, бе. Само да видим кой продава. Що след това ако му попитам? Бият аз братвата. Ти ко даваш? Ти си добро момче. Ще погарат братвата и се надявам да не умреш. Еее! Така. Къде има? Така, как се каже? Забравих името. Крави. Трябват ми 3 крави. И ако са добре, мога са 2. Да не правя толкова убийства на ден. Така докато... Конете дават! Сега половин час докато убия. Извиняй малко конче, ама... Не, само те ще убия и тебе. Що не ми даде, бе? Много си лош. Що съдя? Трябва ми коне или крави. По-добре крави, защото конете ме интересува. Ето е хубаво да ми даде и шурък, не. Конче! Бързо! Ей, ти ли са сама? О, крава! Ще убия първо конче. Съжалявам. Как пак стане? Добре, направо това така ще. Не, само и ти, защото да е грозно. Важното е да е грозно. Хайде да си правим партията. Сега къде беше хартия? Ето. 2 книги! Не! Ще имам да форчам 2. Зато трябва да копая. Тъпо ми е. Кое не ми достига? Не кожата. Тия да. Ето ще направя нещо много. Ой! Да, умен съм. Мангал, какво искаш? Хайде, Форчан, тройката! Къде само? Чай. Имаме Форчан 3. 3! 9 по 6. Трябва ми 6. Колко съм глупа? Важното да е фън. Както ви като нези. Анди Plays Games и Анди Studio. И сега, брат ми, кефи са на емералдите. Кефиш ли? Ама аз нямам наковане. Брат, кефи са, аз нямам наковане. И няма левеле. Колко си ми
Забавно ми да. Добре, за 3 блока. Добре, за 3 блока няма ми стигнат. Да, няма. Дори 2. Опа, се извинявам, брат ми. Не исках да ти ударя. И така, докато намеря айрон, вие почвам.